Европа сутрин продължава. В днешната ни последна част предстои да видите едно неофициално, неформално, но много искрено и емоционално интервю и изповед на актрисата Емилия Радева пред камерата на телевизия Европа. Срещнахме се с нея по повод издаването на най-новата й книга, в която тя, легендата, разказва за легендите на българските кино и театър. Приятно гледане! Госпожо Радева, първо благодаря ви за това, че приехте нашата покана. Това е вашата книга, да я покажем. Ще я покажем и след малко на зрителите ни. Тя се казва Ние артистите. Аз по-скоро бих я описала като истинска съкровищница, защото в нея вие разказвате за любовите, за разделите, за превъплъщенията вашите на сцената и рамо до рамо с някои от най-известните ни актьори и актриси. Кажете ни как се роди идеята и трудна ли беше реализацията на тази книга? Трудно беше, аз започвам от края на въпроса, защото трябваше да намеря кой да ми помогне в редактирането, за издателството. И аз благодаря преди всичко на журналиста Георги Тошев, който работи към това издателство Книгомания. И това издателство много радушно прие да отпечата и книгата. Вие ще видите, дизайна е много хубаво. Много хора работиха по издаването и оформлението на книгата. И преди всичко, за да излезе тази книга, ми помогна Академия Аскерия с председателя господин Милен Миланов, с когото съм имала тази възможност, която бях в театъра на армията да работим. Така че това е много важно да имаш подкрепата, защото издаването на една книга е много комплицирана, е много отговорна работа. Да не говорим за това, с което аз съм се взела, защото тук става дума не толкова за мене. Аз преди тази книга имам две книги, които са, мога да кажа, биографични. Първата недовършен пъзъл за моето семейство, приятели, учители, втората за моите образи, а тук така осъзнах, че в нашата професия, актьорската, е много важно партньорството, така, нали, на сцената, в театъра или на екрана в киното. И понеже тези артисти ми липсват, с тях съм много дълбоко свързана, играхме в много стойностни постановки и филми. И знаете ли, в работата, творческата работа, приоткриваш колегите. В ежедневието, знаете, забързан, здравей, как си, какво правиш, но когато работиш, се докосваме до най-така интимни, съкровени моменти от личния ни живот, което те много сближава. Ако ме надиграеш, ще пристана. Добре. Ще държиш ли на думата си? Убий ме, ако те излъжа. За много от моите колеги открих неща, които нямаше да ги знам, ако не беше тази съвместна партньорска работа. Например, Калоянчев в процеса на репетиции в сатирата разбрах, че неговия баща е млекарин. Аз споделих, че моя баща в началото, като по-млад, е обущар. Той е направил сватбените обувки на моята майка за сватбата.
на моя съгражданин Богомил Симеонов, който направи забележителна така роли в киното, неговия баща е месарин. Виждате ли, това някак си ме сближи с тези хора, защото аз се чувствах малко малко така без самочувствие в началото, защото между тези актьори има една Стоянка Мутафова, като знам от какво потекло е, че завършила един университет. И така, виждате ли как работата разкрива и сближава по един или друг начин хората. А защо е важно съществуването на такава книга според вас? Важното е, защото тези артисти, освен че те са признати, за тях почти за всички е писано от професори, от театроведи, портрети и така нататък, трябва да се напомня кой както може със своите възможности, защото това са плеяда от творци, които не трябва да се забравят. Вие го казвате от първо лице. На вас кои са ви били най-трудните и кои съответно най-приятните моменти в театър? Трудни моменти винаги е имало и това е съвсем естествено. Но трябва да кажа, че приятните според мен са повече били специално за мене. Ето, това е моята така творческа съдба, ми е поднесла срещи първо с драматурзи, материал, режисьори, колеги. Направила съм едни от най-стойностните си образи. Била съм призната и от критика театрална, но най-приятното е, трябва да ви кажа, признанието на нашите зрители, кинозрители. Аплодисментите, да, те са изстрадани и вижте, забележете, ние актьорите, артистите от, нали, от тази професия, се кланяме след като сме се трудили. Нали? Говоря за сцената. Самите е вие се кланят. Кланяме се, защото без публиката, тя е фактически консуматора на нашия труд. И ако тя не съществува, ние не може да се реализираме в края на краищата. И критика няма да има. Вие наистина сте призната многократно. Последната ви награда е за цялостен принос от сега, от август. От тази година на фестивал Любовта е лудост. Коя е най-ценната ви награда, можете ли да кажете, освен любовта на публиката, за която вече споменах? Аз не мога да кажа коя е най-ценната. Най-ценната награда, че природата, обикновено казваме, аз съм верущ човек, Бог ми е надарил с доза талант, който аз съм така развила и с който талант се чувствам пълноценна, защото трябва не само да получаваш, а и да даваш. Това, което ни е дадено свише, ние трябва да го реализираме и да го предлагаме на зрителите. За мен и изкуството при всичко трябва да възпитава чувствата, да влияе на чувствата. Стефан Ценев е казал там чрез една своя героиня, изкуството има една мисия, да лекува душите на хората, да се доближиш до... Така че това е най-значимото според мене. Аз казвам за себе си, но предполагам за всички мои колеги. Но това бяха, вижте, повечето от тях с малки изключения, усмихнати, ведри хора, хора, които общуваха не само в нашия кръг, но с зрителите. Вие не знаете, когато се правят снимки на тур, навънка, това е общуване с... Ние вече още при снимките имаме зрители, които присъстват на процеса на снимането. Създава се една връзка, която според мен е най... нищо не може да замени
това усещане на тези хора, които стигат просто до обожание, до те се прекланят, пишат, обаждат се. Затова артиста е голямо призвание и тези, за които съм писала, от тях има, от които аз съм се учила. Ей, момчета, донесете вино и позаспаха сватовете! Вие в живота си имате ли героиня, независимо дали на сцената или на екрана, до която вие най-много се доближавате или която най-много се е доближила до вас? Усещала ли сте някога такава връзка? Ми това е, трябва да ви кажа, на Стефан Цанев от пиесата «Живота», това са две жени, майката там, Секула. Имам аз пиетет към българската драматургия, било съвременна или класика. Това е много важно и за театъра, и за киното. В киното, например, първата ми роля от филма «Ребро Адамово Зюлкяр», там получих първата си награда филмова. След това тая поредица от майки в иконостаса по железния светилник Султана. След това Мариола беше една телевизионна постановка. Закриваницата. Не мога да определя. Знаете ли, всяка една роля, тя те предизвиква да я заобичаш. Даже това са силно драматични роли, като Султана, като Мариола. Султана иска да направи добро, а убива дъщеря си. Другата Мариола съзнателно отрява снаха си, за да не получи дял от имота. Виждате какви образи, аз казвам, те се доближават до световната класика. Така че в театъра на армията аз играх една героиня Жана Дарк, Света Иоанна. Това е пиесата на Бернар Шоу. Едно момиче селско, което повежда армията на френската армия да спаси Франция от Англия, от английските, нали, английската армия, която нахлува, която изгарят. Имаше една много постановка «Юнона и пълна» на Шона Кейси. Играх с моя съпруг едно семейство. От тези класически образи да преминем и към съвременните актьори и актриси. Какъв погледът ви върху тях? Ами, вижте сега. Според мен е малко бързат. Времето ни е такова. Бързат да се осъществят, избират по-лесния път. Знаете ли, така беше и закона. Аз бях стипендиантка, то на Сараховска стипендия. Тогава имаше закон, след като се дипломираш, 3 години отиваш в провинцията, в провинциален театър да работиш. Това беше така едно изпитание и накрая на третата година идваше комисия със съответен театър да види дебютната ти роля на истинска театрална сцена. Така вървяха нещата. Имаше така една градивност постепенно, нали? Сега бързането за мен е малко гибелно. Може да е страшна думата. И те прескачат този период. Верно, че аз също, като завърших академията, още назначена, но в нали, ваканционния този период, преди да постъпя в Пловдивския театър, аз снимах два филма. «Легенда за любовта» и «Ребро Адамово». Но това е киното. Аз говоря за театър, но въпреки това аз изкарах там стажа, дойде комисия,
нали, гледате и тогава те назначава. Бяха гледали филмите, ръководството на този театър, театър на армията. Сега се случват доста по-бързо нещата. Нещата бързо, не. И после те много лесно търсят лесния път. Талантливи артисти, да ги нареча, се примиряват. Искат направо да останат в София. Няма такова нещо. Знаете ли, и сега в провинцията какви артисти има? Голяма част от тях искат да отидат и навън, да пробият в чужбина. Да. В този смисъл, госпожо Радева, хубаво място за живеене и за творене ли е България? Аз смятам, че да. Поне това, което аз съм преживяла, ако не беше театъра и киното, нямаше да опозная България. А да не опознаеш България, а да ходиш в чужбина, входих в чужбина, успоредно, не мога да се... Аз много обичам да пътувам и съм пътувала частно, но и с театъра пътувахме много, каквито и да бяха времената. И в Русия пътувахме театъра, и в Германия. Аз съм правила частни турнета по това време, в Западна Германия, в Израел, в това. Виждате ли как нещата успоредно могат да вървят? Но да пренебрегнеш родината, да пренебрегнеш това, което държавата, да я наречем, то вече, дайте не говорим на тая тема държава. Виждате, Европейски съюз, уважавам това нещо, но който дава, той иска възвръщаемост. Ние непрекъснато получаваме от Европейския съюз и като не изпълняваме тези задачи, плащаме по някакъв начин. Ами тези млади хора, които тук учат, някой даже и без такси, без това, как ще възвърнат това, което им е дадено? Няма такова нещо. Трябва да работим за страната. Трябва да работим. А пък това да пътуваш, аз адмирирам, който може да пътува и да отиде и да следва, но какво да ви кажа? Аз съм българка и ето, моята дъщеря и тя завърши театрална академия. Това е друг въпрос. Не можа да се осъществи по причини. Учи известно време в Париж. Там създаде семейство. Работи в Дисниленд. Така и най-накрая разбра, че трябва да премине на друга професия. Но знаете ли, тя вече е 26 години там. Всяка година идва тук и более за България. Даже внука ми, който е от смесен брак, предпочита да живее тук. Опита се да следва, трудно му беше с езика, сега работи. Обаче той иска да бъде тук. Значи тази част от неговата кръв, българската да наречем, е по-силна. Много ви благодаря. И аз благодаря. Прекрасно завърши. Това беше и финалът на сутрешния блок днес. Благодаря ви, че избрахте телевизия Европа. Утре ще сме заедно точно в 7:30. Сега в 10 започват новините с Камелия Стоянова. Останете с телевизия Европа и хубав ден!